Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Линия култура. На Велика сряда ви срещаме в Варна. Намираме се на гости на регионалният археологически музей в града, за да отбележим важна годишнина, 120 години от създаването на Варненското археологическо дружество. Затова обаче малко по-късно, първо поглед към един безвреме отишъл си от този свят наш художник. Фотографска изложба, посветена на майсторът на четката професор Андрей Даниел, се откри в художествената галерия във Варна Борис Георгиев. Това е едно от местата, на които се спира тази експозиция. Тук обаче се превръща в изложба, която пази паметта и за човекът зад камерата, режисьорът и журналист Стефан Джамбазов. Повече вижте в интервюто, което заснехме с съпругата му, Зелма Омалех, която продължава тяхното общо дело. Стефан не е професионален фотограф, но от дете обича много да снима. Заедно с това и извън всичко останало и режисьор, документалист. И в нашата платформа, въпреки, така всички фотографии са негови, с изключение за някои спектакли и такива неща, които има други правила. Когато почина Андрей и изведнъж имаме изключително богата фотодокументация с Андрей, който така си остана много специален човек за нас. Изложбата цели да покаже Андрей Даниел не просто като брилянтния художник, познат на публиката, а такъв какъвто го е видял Стефан Джамбазов. Човек с огромно сърце. Забележителен преподавател, който дава на студентите си една свобода, те да не го копират, а да имат смелостта да бъдат себе си като творци. Освен това, той е такъв мислител и с много отношение към нещата около нас, към нещата преди нас. Градската художествена галерия във Варна е специално място за Андрей Даниел. Затова именно тук, точно преди 3 години, фондация Въпреки подарежда изложба, посветена на него от проекта им «Учители и ученици в изобразителното изкуство». 3 години по-късно в фотоизложбата се виждат снимки от тази експозиция. Останалите кадри са от други срещи между журналиста и художника от последните му 7 години на Земята. В тях за Андрей имаше много положителни емоции, признание, работа в Академията в София и филиала в Бургас, но и тежко боледуване. Но той не се предаде на болестта и работеше, преподаваше до края. И беше щастлив, защото твърдеше и вярваше, че хората на изкуството трябва да синтезират смисъл. Това са част от думите, които Стефан Джамбазов е написал за експозицията «Приживе». Андрей беше казал за баща си, аз никога няма да говоря за него в минало време. Аз също с Стефан сме си говорили много, че ние никога няма да говорим за Андрей в минало време. Аз сега ще кажа, че и за Стефан не бих говорила никога в минало време. И сега към основната тема в днешното предаване. На 12 декември 1901 година се основава Варненското археологическо дружество. Негов учредител е Карел Шкорпил, а членове стават известни варненски общественици и интелектуалци. Повече по темата ще говорим в следващите минути с археолозите Васил Тенекиджиев и Теодор Роков. Здравейте, добър вечер и на двама ви. Здравейте, добър вечер. Първо, един въпрос към вас. Най-близо стоите до това бюро. Всъщност намираме се в една зала, която е специално създадена с експозиция по темата. Чие е било това интересно бюро? Това бюро е една реликва, която сравнително наскоро придобихме в нашия музей. Взехме от дома на Карел Шкорпил, тук във Варна. Това е една къща, стара къща, която е съвсем близо до музея. Имахме възможност да вземем много интересни предмети, които са свързани с този основател на археологическата наука във Варна. И една от най-интересните наши находки там беше това бюро, върху което очевидно, поне в една част от своя живот, е творил Карел Шкорпил. И за нас това е така един много важен предмет в нашата експозиция.
Пък и си напълно на място тук. Добре, да кажем малко повече, защо е важно всъщност това дружество и как то прераства в археологическия музей, в който се намираме днес? Каква е връзката помежду им? Варненското археологическо дружество, то както казахте преди малко, е създадено на 12 декември 1901 година след много усилия. Основен двигател на тези усилия е Карл Шкорпил, както и други учители и интелектуалци в града. Усилията са продължили години наред, създавани са други така дружества, по-неформални преди това, докато в началото на 20 век вече официално е създадено дружеството. Негова основна задача е да събира старини, свързани с историята и археологията на България, както и на другите цивилизации в нашата територия, по-ранни цивилизации. Но дружеството е имало и една много важна, така приоритетна цел. Не просто да събира старините и да ги популяризира, но да създаде музей. Защото този музей е един залог старините събрани от нашия край да останат тук, да не отидат в София, освен това да се превърне този музей в една институция, която да пази културата на града. Всъщност това се е случвало в някакъв момент. Нали така? Първо, 88-ма година има музей към градската библиотека. В кой момент обаче някои ценни артефакти, намерени във Варна, все пак отиват в София? Още в началото, още в края на 80-те години на 19-ти век започва едно така неформално събиране на старини. Създават се сбирки, обаче през 90-те години взема се решение в София за създаване на централен музей и най-хубавите наши артефакти до тогава събрани отиват в София. Някои от тях и до сега могат да се видят в експозицията на Националният археологически институт с музей към Българската академия на науките. Какво става във Варна обаче? Карл Шкорпил и съответно неговите сътрудници продължават своите усилия. 1901 година дружеството е създадено с много голяма обществена подкрепа. В основаването му се включват, както казах, интелектуалци, общественици, кмета на града по това време се включва в дружеството, директорите на двете гимназии, на мъжката и на женската гимназия, девическата гимназия. Също така председател става варненският и преславски митрополит Симеон, така че може да си представите каква така голяма обществена подкрепа има. И въпреки това, като процедура е много трудно създаването после на музей, но и това става. И дружеството успява 5 години по-късно, всъщност през 1906 година, официално да създаде и окръжния музей във Варна, с което, така бих казал, че позициите на варненската археология определено стават много по-стабилни и започва развитието на истинското официално музейно дело, което продължава и до днес. Всъщност войните и тук имат така един лош ефект. Налага се прекъсване, налага се изнасяне на артефакти от музея. Всъщност историята на музея в първите десетилетия е доста бурна и с много превратности. Не си представите, че още в началото е имало голяма сграда с голяма експозиция, нищо подобно. Започва всичко от една малка експозиция тук в тази сграда, където сега е музея, археологическия музей, но в едно таванско помещение. После има много промени, мести се на различни места, за известно време се прибира само във фондовете заради войните. Едва в 50-те години се взема решение за преместване на музея в специална сграда, която е там, където сега е кукления театър на Варна, на улица Шейново. И зад гърба ми е една мраморна табела, която всъщност е била надписа на този музей. Едва през 80-те години, в началото на 80-те години, вече като част от честванията за 1300 години България, се решава музея да бъде преместен в старата девическа гимназия, вече заемайки цялата сграда. Всъщност тук се намираме и в момента. Да поговорим малко конкретно за тази експозиция. Имате много запазени интересни документи, печати. Господин Роков, знам, че вие така сте виновникът за тази експозиция в момента. Разкажете ни малко повече за най-интересните си експонати. Самата експозиция беше създадена 2016 година по повод 110 години от откриването на музейната експозиция. Задачата беше едновременно и интересна, и доста така трудна, бих казал, защото голяма част от документите, архивите, материалите, свързани с дейността на дружеството,
към момента на създаването на тази изложба бяха разпръснати в отделните отдели, отделните музеи в структурата на Рим-Варна. Така получи една доста голяма купчина от интересни документи, снимки. Всеки, който пусти залата, може да направи разлика с другите зали в музея. Тук няма сребърни златни предмети, но това си е едно документално съкровище в буквалния смисъл на думата. Има ги печатите на археологическото да, дружество? Да, може би като предмети най-така интересни и ценни са двата оригинални печата, два от трите печата, които е използвало дружеството. Какво е избрало то за своя емблема? Първият печат е монета римска, на която е изобразен храм на местното божество Дързалас. Явно още от с този акт дружеството е търсило преемственост между древния Одесос и съвременния град Варна. Друг интересен документ, това е първият документ издаден от дружеството, учредителния протокол, книгата с подписите на посетители, естествено първият подпис е на княз Фердинанд. Дори има така нещо като анекдот, че той се е затруднил да се изкачи до таванското помещение, където се е намирало по това време експозицията. Други ценни документи, това е грамотата, с която Карл Шкорпил е признат за почетен гражданин на град Варна, личната карта на брата на Карл Хермен Шкорпил, фотографии, които все още не са публикувани, нали, и представляват интерес за всеки любител на миналото. Планове, чертежи на археологически обекти, които и в момента се проучват, но началото на тяхното проучване е поставено от дейността на археологическото дружество. Всъщност такива документи са изключително интересни. Предполагам и за вас двамата като археолози, защото има много обекти, които, както и сам казахте, още те са проучвали, в момента продължават да се проучват или пък поне интересът към тях все още е силен. Например, като Джанавара, знам, че вие имате интерес така по-голям към този обект. Всъщност, да, архивите, които имаме в музея, както и тези, които са в градски архив и в София има също части, изключително ценен източник на информация. Конкретно за Джанавара, това е един от основните обекти, които Варненското археологическо дружество разработва още от така първите години. Той е бил толкова важен за другия от братята Шкорпил, Херман Шкорпил, че когато почива, по негова воля той е погребан до развалините. Днес има предвид наши дни с моя колега от Варненския музей Александър Минчев. Ние подновихме разкопките. Повече от 10 години вече правим нови разкопки, като е много интересно, защото комбинираме данните от архивите на Шкорпил, на дружеството, с това, което сега донамираме. И това е едно невероятно преживяване. Ние все едно продължаваме, все едно работиме с нашите колеги от Варненското археологическо дружество от началото на века, съпоставяйки и допълвайки информацията. И така това е много, много така интересен експеримент. А как се е променило отношението на хората към археологията? Защото това е било и едно от техните така, нали, начинания, да всъщност да събудят интересът към старините у хората. Освен това, доколкото знам, много хора така са предавали неща, които са намирали тогава на братята Шкорпил, пък и не само. Като че ли основната разлика между началото на 20 век и сега началото на 21 век е, че сега гледаме много по-комерциално на археологията. Тогава отношението е било по-възрожденско. И когато се създава дружеството, създава се сбирката, музейната и прочее, първо има голяма подкрепа обществена, от общественици, от местни политици, културни дейци и така нататък, но и обикновените хора също подкрепят тази кауза, даряват се предмети, които просто хората са ги имали в къщите си, намерени или наследени и така нататък. И се създава една голяма колекция, не само археологическа, която по-нататък ще се превърне в основа не само на археологическия музей в Варна, но и на по-късно създадените етнографски музей, музей на Възраждането, природонаучен музей, военноморския музей също тръгва от дейността на Варненското археологическо дружество. Тоест, с Варненското археологическо дружество се поставя една стабилна основа изобщо на изучаването на културата и на миналото на нашия край.
Изключително интересно е всичко това. Много благодаря и на двама ви. Няма как сега, докато сме в тази зала, да не споменем и част от експозицията в нея, която за сега не сте видели. След малко ще ви покажем един много мащабен всъщност куп. Той е създаден от други експерти от регионалният археологически музей, като представлява изключително интересна дигитална изложба. Казвам дигитална, защото въпреки, че го виждате, той се намира тук в тази зала, но има тези QR-кодове, които всеки посетител, който дойде тук с мобилния си телефон, може да сканира и те ще го препратят към доста по-задълбочена информация, свързан с снимките, които са изобразени на този куп. Всъщност поводът да се направи този куп, както и още един като него, е 160-та годишнина от раждането на двамата братя Карел и Хермин Шкорпио, които тези годишни ние така отпразнувахме през 2018 и 2019 година респективно за двамата по-малки братя. За вторият по-малък брат исках да кажа. Прощавайте. И сега всъщност с този преход от тази дигитална експозиция се връщаме към днешно време, защото може би наистина няма по-добро доказателство за това, че делото на братя Шкорпови на Варненското археологическо дружество е било ценно от това, че и в момента продължават разкопките, продължават проучванията на тези толкова интересни места в и около Варна. Този разговор ще продължим с Мария Манолова. Здравейте! Здравейте! Сега, малко казахме за Джанавара с вашия колега, но всъщност много повече разкопки има в и около Варна. Първо да ви попитам, през миналата година доста по-малко финансиране знам, че получихте. Как се отрази това на вашата работа? Не, аз не бих казала, че миналата година имахме по-малко финансиране. То общо беше сравнено с предходните години, защото финансирането ни е осигурено от Министерството на културата. Тоест, средствата, които бяха заложени преди това в бюджета, се изпълниха. Става въпрос за редовните археологически разкопки. А проектите на археологическия музей са много. Споменахме вече за Джанавара. Разбира се, трябва да се споменат и други проекти, които продължават през годините. На първо място ще спомена тук резервата Одесус, който за нас е изключително важен и е всъщност един наш постоянен ангажимент. Варненци знаят, че така наречената гръцка махала, която се разполага в центъра на Варна, всъщност е стария град, обитаван още от елинистическата епоха, след това през римската, през късноантичната, през средновековието и до османския период. Именно там всеки един парцел крие изненади. Хората, които живеят там, го знаят много добре. Смятам, че вече инвеститорите, строители го знаят добре. В това отношение много на нас ни помогна една промяна в Закона за културното наследство, която беше направена в законодателството през 2011 година и обвърза всеки един строеж и всяка една инвестиция с предварителни археологически разкопки. И благодарение на това хаоса, който преди това малко или много беше вече настъпил в археологията на Варна и не само на Варна, на всички градове в България, особено през 90-те години, до края на 90-те и началото, първото десетилетие на този век, беше преодолян. За щастие това стана, защото в крайна сметка с интензивното строителство все по-малко остават парчетата от пъзела, който ние можем да подредим по някакъв начин. Кои бяха по-важните открития през миналия сезон? През миналия сезон има няколко много интересни обекта. Единият е едно неочаквано откритие, което започна още от 2019 година. Това е една късно антична баня на улица в обхваща два имота, които са на улица Софрони Врачански. Освен това, през миналата година имахме интересни открития на улица Александър Батенберг, където се открие елинистическа сграда и улица от римската епоха. Много интересни открития имаше в един, макар и малък парцел, който се ситуира на улица Сан Стефано, където беше открита не само част от римската инфраструктура, но също така и
една късно антична базилика с гробница към нея. Ще продължите със сигурност да работите там и през този сезон. Извън Варна къде ще продължите разкопки? Извън Варна разкопките се финансират, както ви казах, от Министерството на културата. Те са дългосрочни проекти. Това са на първо място крепостта Кастрици, разположена в резиденция в Синоград. Следва селището, късно халколитно селище, което се намира в близост до град Суворово. Освен това ще продължат, надяваме се, ако има финансиране, разкропките на късноантичната и средновековна крепост Петричкале, която се намира в община Аврен над село Разделна. И разбира се, се надяваме за финансиране за Джанавара, отново за пореден сезон. Също така, наши колеги работят и на късноантичната крепост в Бяла. Надяваме се, че и там ще получим финансиране, но в крайна сметка това зависи вече до окончателното решение, което ще вземат комисиите при разпределянето на средствата, ако, разбира се, има такива. Много ви благодаря. Пожелавам ви да получите така подобаващото ви се финансиране, за да можете да работите по всички тези различни обекти. А ние продължаваме с една инициатива на група Млади творци. Карина Илиева и Силвия Христова от Варна Денс театър и фотожурналист Христо Русев. Те са обединили своите умения, за да покажат пред широката общественост проблемът с обезлюдяването на българските села. Изразното средство, което са избрали, е съвременният танц, а медията, фото и видео. Вижте повече за техния проект Самотино. Много ни се искаше да свържем танцовото изкуство с социални тематики. За съвременния танц това е нещо много хубаво. Обезлюдяването на селата е тема, която засяга всички нас. Имаше тази история, която аз бях чувала от мои близки, за село Самотино. И когато споделих самото име Самотино и темата, че там всъщност в това село живее само един единствен жител, всички бяха въодушевени, защото е толкова символично за тежката за мен тема обезлюдяването на хубавите български села. Село Самотино се намира на малко повече от 5 км от селата Горица и Шкорпиловци и до него се стига само по черен път. Отидохме до там веднъж, за да го видим и проблемът беше, че беше страшно кално, тъй като беше валяло предишната седмица. И стигнахме доста трудно и предполагахме, че и в деня на снимките ще бъде същото, но за щастие времето беше хубаво и имаше много по-малко кал. В проучването си по темата младите творци научават, че по данни на ООН България е смятана за страната с най-бързо топящо се население. Според Националния статистически институт пък, през 2020 населените места у нас, в които не живее нито един човек, са 154. Аз лично направих първите си снимки и първите си истории по тая тема с обезлюдяването на българското село през 2010 година, завестник Стария мост с Николай Колев, тогава бяха първите ми снимки, но след това аз вече 12 години не съм спирал да следя тази тема и винаги, когато пътувам, обикалям, спирам по различни села, наблюдавам как се променят. Решават, че трябва да направят проблема с обезлюдяването още по-видим за широката общественост и избират за това езика на танца. Нашите движения и нашата хореография до голяма степен бяха продиктовани от самото място, т.е. то ни водеше, то подсказваше някакви движения, неговите особености и неговата геометрия страшно много ни помагаха. И това, че около нас имаше природа, също помагаше за процеса. Българските села имат нужда от гласа на изкуството, за да бъдат чути, е посланието на екипа зад проекта Самотино. И към друго важно събитие за града ни. За първи път от 32 години насам в Варна се поставя последната най-мистична опера на Моцарт – Вълшебната флейта. Нейната премиера ще бъде през юни в Летния театър, но ценителите на музиката вече успяха да надникнат в света на Моцарт и Шиканедер през миналата седмица. Вижте повече и вие. Oh!
Вълшебната флейта е последната опера, която Моцарт пише. Световната е премиера на 30 септември 1791 година във Виена, като диригент тогава е самият композитор. Днес във Варна диригент е Христо Христов, а режисьорският прочит е на директорът на операта в Крайова Антонио Замфир. Любопитно е, че преди да се отдаде изцяло на музиката, Замфир първо е завършил богословие и дори е прекарал няколко години като свещеник. Първите ми студии са на теология. Първото ми висше образование е теология, защото това е една традиция в моето семейство. И всъщност това ми помогна много в прочета на вълшебната флейта. Тази непрестанна борба между доброто и злото я има както в теологичните учения, както в музиката, така и в живота. Понякога вземаме доброто за лошо, а лошото за добро. Може би най-известният образ от вълшебната флейта е на Кралицата на нощта, която изпълнява и една от най-сложните арии в историята на операта. I have to represent both of them. Налагаме се да пресъздам цяла една вселена от емоции в тази роля. Тук е и скърбящата майка и отмъстителната кралица. И нямам право да не покажа тази тъмна нейна страна. За мен лично е по-лесно да изиграем майката, защото самата аз съм майка, а и съм мил човек, но се старая да покажа и двете. Другата ключова женска роля тук е на дъщерята на кралицата на нощта Памина. С много любов подходих към тази роля. Тя ще бъде и дебют за мен, ролята на Памина. Никога не съм я пяла досега. Вокалната част е трудна, защото Моцарт е много красиво написан и така някак леко и лесничко звучи за слушателя, но е много филигранна музика и трябва да се изпълни пълнокръвно, но с много вкус и финес. Съответно, играта трябва да бъде по същия начин. И ние с режисьора изработихме така нещата, че те да са взаимно свързани. Антонио Замфир споделя, че е подходил с огромно уважение към операта и не си е позволил да променя нищо в музикален план. Визуално обаче, неговият прочит на вълшебната флейта има с какво да изненада публиката. Вълнуващи се също сценографията и костюмите на Ася Стоименова. Вълшебната флейта от Моцарт ще се играе на 22 юни в рамките на 12-то издание на опера в Летния театър. Така приключва днешното издание на Линия култура от Варна. Хубава вечер!